Чует. Пусна малко торчове. Така, един торч. Тук сега ще го направя по мой стайл. Да видите как ще бъде направен. Аз както искам. Хоп, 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 хоп. Така ще бъде направено, нямам кълъста. Нямам кълъста, нямам кълъста. Фъка да те да. Ти. И сега отивам за кълъста. Тъкмо ще спа и ще взема малко кълбълстон. Клип стана бая дълъг. Ама е бърк. Ще го конвертирам там, докато уча по-английски. Така, взема малко кълбълстон. Така, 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 така. Толкова стига. Там тело, като си прави. Така, отиваме нагоре, довършат тихи, добре става отгоре, бая огромно е. Така, то после ще го довършвам. Първо искам да направя горното, да видя как ще изглежда, само да махна и тия глупости. Те го взят. Точно и ето тук има такова. Взех си лазимич. Така, да сложа вратите. Така. Вратите са сложени. Сега над вратите. Да, ще строя ето така. Това не мога ще го довърша. Така, забравих, че снимам.
ще имам проекти на FAB 2005-та, казах. Не съм казвал! Да, следващия път ще умра, ако падна. Така се качим. После ще сваляме стъклата. Ело е, пак тип. Свинщината. Това. А не, само ето. Иначе е това. Цялото няма да го има. Ще бъде в прозорци. Така, взема и да слагам. Така. И това цялото няма го има. И това ще бъде в прозорци. Но виждам. Стъкло няма да има там стъкло. Къде другаде мога да сложа стъкло? Малко, да, малко не. Ама както и да е, вече го покриваме и да оправя долу и да спирам клипа. Че много стана вече. Да, ще се конвертира, но много стана голям клипа. Никой няма му се гледа клипчи. А и другите клипчета, да знаете, много потребителите, които само стоят да гледат и не качват. То са някакви такива вибакси, които само стоят да гледат клипчета и не качват геймплей. Просто може и да има 2-3 човека, но повечето фенове на Кридио, едно бъси, дъпле и всички други по-известни, които качват геймплей клипчета, съм им гледал профилите и нали се вижда, че качват и те геймплей. Разбрах каква е целта да имате много гледания. Значи колкото повече клипове правите, толкова ще по-добре за развиването ви. Ако запомнете. Те торчови ги чупим. И чупим, чупим, чупим и чупим. Тук торчове така. Тук торчове. Тук торчове. Тук торчове. Тук торчове. И тук торчове. Така. Всъщност това отгоре до долу ще е глас пейн.
обърках се. От вратата, значи ще взем кобълстон само. Така, от тук качвам се две купченца. Чупя. Слагам. Тук трябва чупя нагоре. Така, според мен е як стана. Там горе е симетрично. Няма как да сложа стъклата. Ими ето така. Ще ги сложим. Ей сега как се пада MLG. Оп. Така, готово, сега само да взема няколко торча, да осветя входа и спирам клип. А, не, да се уверя градината, защото е парти зверската. Следващия път ще довършим енчантинг тейбъла. Енчантинг хрома, де. А, не, заваляли! Това ли трябваше да стане, бе, бати? Така. Абе, ще спирам клипа. Другия път ще вече ще оправим. Хайде, чао, това беше всичко от мен. Гледайте, коментирайте, оценявайте коментарите.